Летящото дакелче. Имало едно време едно дакелче, но не какво да е, а летящо с крилца. То се казвало небе. Това необикновено дакелче можело да ходи където си поиска. Било летяло над Франция, Австрия, Италия, Гърция, Америка и България. Но една от мечтите му била да отиде в Египет. Ето, че дошло лятото един хубав слънчев ден не бе разперила криле и полетяла към Египет. Щом пристигнала в столицата Кайро, решила да разгледа музея на изкуствата. В една от залите видяла котенце, което се вайкало. Не бе приближила и го попитала как се казва и защо е притеснено. Котето отговорило, че не е от тук, а от Индия. Казвало се Кариша, и се тюхкало, защото герданът на Клеопатра бил изчезнал от музея. Полицията я извикала, защото тя била много добър търсач на изчезнали съкровища. А тази огърлица била с вълшебен камък. Не бе я успокоила и предложила да й помогне. Докато мислили план за действие, да видяло един зелен гущер, който се оглеждал подозрително. Той бавно се измъкна от музея, а небе и Кариша го проследили. Стигнали в един парк и двете приятелки се скрили зад един голям камък. Видели как вличугото подава пакет на една плешива котка. Плешивката се усмихнала злобно и извадила от пакета огърлицата на Клеопатра. Тогава не бе литнала и я грабнала от лапите й, а Кариша увила плешивата котка и го ще разшяла си. Небе и Кариша върнали скъпоценното бижу в музея, а крадците били предадени на полицията. От този ден, Дакелчето и Котенцето станали неразделни приятелки. Следващото лято не бе отлетяла за Индия на гости на Кариша, знаяла, че им предстоят още много приключения.